Портокаловите корички се смилат в блендер, добавят се орехите и отново се смила. Касерола се смесват захарта, 300 мл вода и меда. Загряват се на умерен огън, докато захарта се разтвори. Течността се охлажда леко. Към нея се слагат орехите и коричките, като част от тях се заделят за поръсване. В купа се смесват брашното, ванилията, канелата и содата, предварително смесена с оцета. Разбърква се добре. Наливат се течните съставки и се разбърква, докато сместа се хомогенизира. Кръгла форма, смахащо се дъно, се маже с олио. Сипва се тестото, заравнява се и се поръсва с заделените орехи и корички. Пече се в загрята на 180 градуса фурна до готовност, 20 минути. Тортата се охлажда, нарязва се и се поднася с мед.